Така, това е камъкът на Пепи, който той е взел от Ком. Ком е един от най-западните върхове на Стара планина. Понеже Пепи се разболя и не можа да си довърши започнатия проект Ком Емине, който завършва на най-източната точка на Стара планина, ми остави камъчето, аз да му го хвърля в морето. На Емине не ни пуснаха, защото има военна база и самият нос не е нищо специално, но се намираме на едно по-хубаво място, Иракли, което е защитена местност. И сега аз ще метна камъка на Пепи от тук. Ай! Пепи, да знаеш, че винаги ще имаш последователи и че този поход не е бил напразен. Аз се накефих, беше ми ужасно гадно, ужасно хубаво. Зависи, житото е много гаден и много добър понякога, но се търпи и да знаеш, до година аз ще направя другата част, а ти трябва да направиш тая. Гледай сега. Той е камък от Западна България, ще има